Предаването в развитие започва. Аз съм Веселина Спасова. Стартираме с един кратък преглед на това какво ни предстои за деня. В София се състои втория ден на международния форум Be Renewable 2023 година. В Интерекспо център, отново в същата сграда, започва и българското индустриално изложение Махтех енд Инотех. Очаква се международния формат да бъде открит от министъра на икономиката и индустрията Богдан Богданов. Официално представяне ще се състои и на Американо-българската бизнес асоциация, представители на която ще гостуват следващата седмица в студиото ни. Във Франция започва 32-то издание на международното животновъдно изложение. По време на това изложение ще присъства българския министър на земеделието и храните. От швейцарската статистическа служба се очаква да се обяви нивото на инфлацията за септември месец. Отвъд океана пък службата по трудова статистика в САЩ обявява броя на незаетите работни места през август. От Австралийската централна банка се взе решение за нивото на лихвите преди минути. Австралийската централна банка запази своя гълъбов тон по отношение на лихвите и основната лихва остава на ниво от 4,1%. Сега се насочваме към редовния ни обзор на водещите теми от терминала на Bloomberg. Тях ни ги представя Михайла Кирилова, която вече е в студиото ни. Здравей, Михайла! Здравей! Днешният обзор какъв е на най-актуалните теми от терминала на Bloomberg? Ще започнем с коментар по темата за спада на руската рубла. След това преминаваме към най-актуалните новини около Петрова. Ще проследим събитията, които се пораждат заради напрегнатите отношения между Индия и Канада. Ще завършим с две новини от Азия. Японските пенсионни фондове ще се присъединят към инициатива за отговорни инвестиции и, разбира се, понижаването на прогнозата от Световната банка за икономическия растеж на региона Южна Азия. Интересно звучи подборът ти, както винаги актуално. Предлагам ти да започнем с темата за валутните пазари, по-специално тази за руската рубла, която всъщност за кратко премина психологическата граница от 100 за долар. Какво се случи с валутата, какво знаем до момента? Точно така, рублът отново поевтиня близо до 100 за долар, преминавайки, както спомена и ти за кратко, психологическата граница, която всъщност е важна за руските потребители и правителството, след като предишните усилия на политиците не успяха да спрат спадът на валутата. Руската валута отслабна с 0,5% вчера. Спадът я върна до прага, който предизвика извънредно повишение на лихвените проценти през месец август и предизвика, разбира се, дискусии за възможни мерки за контрол на капитала с цел укрепване на рублата. Споровете продължават между Кремъл и Централната банка относно най-добрия начин за укрепване на валутата. Управителят на Банката на Русия предупреди да не се използват административни мерки за подкрепа на валутния курс, като вместо това предпочете да се разчита на паричната политика. Централната банка повиши основните си лихвени проценти от 8,5 на 12% на извънредното заседание, което споменах през август, след като рублата падна близо до 100, а миналия месец го увеличи с още 1 процентен пункт до 13%. Повишението на лихвеният процент през август беше най-рязкото след нахлуването на Русия в Украина. Макар че до сега то е имало ограничено въздействие, рублата щеше да бъде много по-слаба без това увеличение. През август Централната банка също така обяви, че ще се въздържа от покупки на чуждестранна валута до края на тази година. Определено през поредица от главоболия премина руската валута след нахлуването на Русия в Украина. Както виждаме, те и продължават. Сега да преминем от валутната тема към петролната такава. Какво се случва на петролните пазари? Петролът поевтиня за четвърти ден, тъй като макроикономическите опасения засенчиха ограниченията на физическия пазар и дори помрачиха перспективите пред търсенето. WTI се търгуваше близо до 88 долара за барел, след като се понижи с 2,2% през предходната сесия. Глобалният спад на държавните облигации и акции също така продължи и днес, докато доларът се засили, тъй като търговците възприеха съобщението, че Федералният резерв ще трябва да предостави разходите по заемите по-високи за по-дълго време. WTI спадна с 6% от затварянето на борсата миналата сряда заради опасенията за световната икономика, като по този начин
спря и ралито, което при цената му нарасна с 29% през последното 3-месечие. По-високите лихвени проценти оскъпяват съхранението и транспортирането на суров петрол, а засилването на долара означава, че той, разбира се, ще е и по-скъп за повечето купувачи. Фьючерсите обаче все още показват недостиг на предлагане в краткосрочен план, но те са отслабили са се спрямо миналата седмица. Движенията на петролните пазари определено не спират да ни изненадват. Сега ти предлагам да видим едно видео, в което главният герой, разбира се, е главният изпълнителен директор на компанията ЕНИ. Обсъждат се теми, свързани с енергийната сигурност, ОПЕК плюс, втечнения природен газ и проучванията в това отношение. Вижте следващото видео. Какво мислите за това, което забелязваме при втечнения природен газ? Доколко тази промяна на пазара влияе на цената? LNG е настоящето и бъдещето, особено след войната в Украина. Трябва да имаме предвид, че Европа е на 160 милиарда кубически метра. Търсенето на газ в Европа е постоянно в едни и същи граници. Така че явно сега единствената възможност е втечнения природен газ. LNG ще расте навсякъде. Разработваме ново производство на такъв газ в Мозамбик. Вече развиваме производството в Конго и в Африка като цяло. Американският LNG беше от критично значение за нас, защото 50 милиарда кубически метра на година дойдоха от САЩ, 20 от Норвегия и други над 20 милиарда от Нигерия. Значението на LNG е критично важно. И ясно е, че оперативните проблеми в производството, като стачките в Австралия или проблемите с поддръжката, създават волатилност цените. Значи това очевидно е фактор. Да говорим за европейската енергийна сигурност, навлизаме в зимата. Дали се направи достатъчно? Какво още трябва да се прави? След Русия трябва да продължаваме да диверсифицираме географски, да намерим повечето газ. Това е постоянна задача, която трябва да изпълняваме всеки ден. Хранилищата за газ, както знаете, са почти пълни, над 95%. Имаме обемите, но ни трябват и добри цени, а цените остават доста волатилни. Поне за Европа, поради причините, които посочих вече. Минаваме от тръбен газ и големи резерви и гъвкавост с руснаците до LNG, което е добро, силно гориво, но силно диверсифицирано. И понеже нашия модел изисква работа в сферата на производството, инвестиции, поддръжка, оперативни резултати. Това е критичната част на въпроса. Моделът е различен. Като говорим за диверсификация, имахме голям успех в проучванията в Средиземноморието. Доста работихте самият вие в Източна Азия. Ще ни кажете ли какво става? Постигнахте ли пробив? Да, в Индонезия. Това е големият удар. Намерихме голямо находище. Колко голямо? То беше обявено. Над 5 трилиона кубически фут, около 150 милиарда кубически метра. Освен това, около 400 милиона барела кондензат. Мястото е добро. Близо е до нашите съоръжения. Близо е до други структури, които сме откривали преди за още 5 трилиона кубически фута или 150 милиарда кубически метра. Общо имаме към 10 трилиона кубически фута, което ни позволява да отворим и да станем новия хъб. Вече имаме Джарн Крик, което е голямо находище. И сега нов хъб в региона, в басейна Кутей, на източен Калимантан. Много близо до Бонтанг, където е заводът ни за LNG и близо до добри пазари. Китай, Индия, Виетнам и Южна Корея. Наистина това е огромно откритие, което направихме буквално преди няколко дни.
Вие явно правите големи пробиви. Това води до другия въпрос. Дали има възможност да се оправдае ревизия на насоките за 3,5 милиарда евро обратно изкупуване? Какво мислите? Ситуацията е добра. Не мога да говоря за третото тримесечие, защото предстои да обявим резултатите след няколко седмици. Но що се отнася за първото и второто тримесечие, трендът на цените и на рафиниращия пазар са много добри. Това оправдава обратното изкупуване. Сега сме още на 3,2, не 3,5. Това е максималното ниво. Зависи от оперативния кеш. Както знаете, нашата политика на дивиденти и обратно изкупуване е свързана с паричните потоци от операциите. Така че всяко тримесечие проверяваме докъде сме стигнали. И после прилагаме политиката си. Чухте главния изпълнителен директор на ЕНИ, който коментира енергийните пазари, темата за ОПЕК плюс, втечнения природен газ, енергийната сигурност и, разбира се, проучванията в това отношение. Заедно с Михаела Кирилова продължаваме нашия редовен обзор на най-актуалните теми от терминала на Bloomberg. Михаела, миналата седмица всъщност отношенията между Канада и Индия влязоха сред най-обсъжданите теми в терминала. Днес какво е развитието на тази тема? Да, Bloomberg продължава да следи напрегнатите отношения между Канада и Индия и възможната ескалация на напрежението, разбира се. Индия е разпоредила на Канада да намали с 2/3 броя на дипломатите си в южноазиатската страна, точно заради тези лоши отношения в момента. Нью Делхи е заявил на Канада, че трябва да изтегли около 40 дипломати до 10 октомври и е заплашил да отнеме имунитета на дипломатите, които останат в страната след тази дата. Да кажем, че Канада има 62 дипломати в Индия. Миналият месец Индия пък заяви, че е информирала канадското правителство, че трябва да има равенство в дипломатическото присъствие на страната в Ню Делхи и, разбира се, очаква Канада да прояви разбиране. А ние ще продължим да следим и темата и следващата седмица. Да, разбира се, това определено е тема в развитие. Сега ти предлагам да минем на азиатска територия. Японските пенсионни фондове се насочват към инициатива за отговорни инвестиции. Какво означава това и какво знаем по темата? Министър-председателят Фумио Кишида заяви днес, че японските пенсионни фондове, управляващи 90 трилиона йени или близо 600 милиарда долара, ще се присъединят към глобална инициатива, както споменаете, за отговорни инвестиции. 7 от държавните пенсионни фондове в страната ще започнат подготовка за подписване на принципите за отговорно инвестиране. Тези принципи за отговорно инвестиране са създадени от ООН през 2006 година с цел да се насърчат инвестициите, които отчитат екологичните, социалните и управленските фактори. Тъй като броят на членовете се увеличил в световен мащаб, японските фирми се присъединиха по-бавно. Това е ситуация, която в момента министър-председателят Кишида се надява да промени. Инициативата дава възможност на менеджерите, както и на собствениците на активи, да водят диалог с компаниите и да насърчават растежа и резултатите на устойчивото развитие. Японският държавен пенсионен инвестиционен фонд, най-големият такъв в света с активи над 219 трилиона йени, вече е член на тази инициатива всъщност. Сега ти предлагам отново да останем в Азия, защото следва да обсъдим наистина една много важна тема, а именно Световната банка понижи прогнозата си за икономическия растеж в Южна Азия. Какво поражда тази стъпка от страна на Световната банка и защо наблюдаваме такова решение точно в този момент, в който знаем как се развива ситуацията в региона? Световната банка понижи прогнозата си за икономическия растеж в Южна Азия за следващата година, въпреки че все още очаква тя да бъде реално най-бързо развиващият се пазарен регион. Икономиката на Южна Азия вероятно ще нарасне с 5,6% през всяка от следващите две години, което е по-малко от очакваните 5,8% през тази година. През 2022 година регионът ще нарасне с 8,2%.
Умереният растеж през следващата година се дължи главно на отслабващото търсене след пандемията, както сме коментирали преди, както и на по-високите лихвени проценти, по-низките правителствени разходи и слабия износ. Това заяви Световната банка в своят доклад за развитието на Южна Азия. Растежът се очаква да бъде по-висок от всеки друг регион на развиващите се страни в света, но по-бавен от темповете преди пандемията и недостатъчно бърз, за да постигне своите цели за развитие. От друга страна, Индия, най-голямата икономика в региона, ще запази икономическия си темп и вероятно ще нарасне до 6,4% през фискалната година, която приключва през март 2025 в сравнение с 6,3% през 2023-2024 година. По-ниският от прогнозирания растеж за Бангладеш и Пакистан влошава перспективите за останалата част от този регион. Вицепрезидентът на Световната банка за Южна Азия заяви, че макар регионът да отбелязва стабилен напредък, повечето държави в него не се развиват достатъчно бързо, за да достигнат праговете за високи доходи в рамките на едно поколение. Страните в региона трябва спешно да управляват фискалните си рискове и да стимулират инвестициите в частния сектор, като същевременно, разбира се, се възползват от възможностите, създадени от глобалния енергиен преход. Всъщност тепърва предстои да наблюдаваме какви ще са ефектите от това решение и разбира се дали прогнозите на експертите ще се сбъднат. Много ти благодаря, Михаела, благодаря за този обзор.